27 юли 2007 година. На родения бездомник човека е осигурен приют в общественото, където неговото човешко да придобие очертанията на природа. Сякаш човешкото същество не е близко на самото себе си, преди разума да подсигури собствената му генеалогия, без обществото да огради територията на неговия произход. Валидният произход на човека е потвърден от държавата, в която и само в нея човешкото става човешка природа. Така както има вярващи, че Бог е дарил човека с дъх за живот, други вярват, че държавата дарява човека с природа. Но така човека е или трябване на Бог, или в принадлежение на държава. Остава все по-странно и неясно човешкото същество, родено преди Бог и преди държава, които да гарантират и легитимират човешкостта му.